Здравейте, хора! В днешното видео ще пробваме някои сквишови паркури, примерно, както е в тази игра. Както виждате, съм подготвил. Те са минали като един от най-гадните звукове. Аз за тази игра съм минал това, но нека пак ще падна долу. Да минем всичко. Я да видим. О, да. Хора, така... Те се чува като дъвка буквално. О, падна. Така... Някакви тук говорят. Тук целта е да не падна по принцип нито един път. Иначе... Така... Някакви тук си говорят. Махнете, бе! Много те няма махнат явно. Но да, хора по принцип, като умра, хора по принцип, аз стигам до... Аз съм ето тук. Така че не съм минавал следващото. Нали, минавал съм го, но не съм стигал до края на цялото да го минавам. Тук съм стигнал. Тук съм стигнал. Не знаеш, че съм го минал. Не знаех. Хора, че ти е в следващата карта и то на 3, която вече не съм и виждал. Така, бе. Ми е по телефона, бе. Тази карта не съм играл. Да, ти пак дъмплинга пак стана. Не разбирам екрана, що е така път. О, да. Много яко. Много як звук. Хора, между другото, ми почти 50 абоната. Беше на 46. Помогнете ми, моля ви, помогнете ми да стигна 50 абоната. Хора, ще умра от това. Окей, хора, на още едно такова и аз съм мъртъв. Също мисля, че съм паднала. Така. Така, добре. Оп. Успях. Ей! О, не. Мале! Ужас! Ужас. Умряхме, хора. Вече сме се регенерирали. Йош, как? Гаден звук е. О, яде? О, дъмплинга. Чай, хора, да усилим. Я да видим. Ау! Яу! Ау! Йоу! Паднах. Ти ужасно, хора! Те са ужасно. Мале, хора! Ужасно ще намаля. Ужасно. Я видим. Къде е дъмплинг? Да, дъмплинг. Ето, имаме мале това. Много интересно, вие докъде сте стигнали, до кой свят. Напишете ми долу в коментарите докъде сте стигнали вие пък. И ако ви харесва това, може би да направим втора част на тази игра. Като бих направил цяло видео на тази игра. Става за игра. Наистина. Няма много, защото трябва да отделяме и за следващата игра. Така че ще минем още едно такова. И от мен още две. Ето това. Даже дъмплингът от след. Ще минем набързо. Те с банани и вече спираме и отиваме в следващият паркур. Хора, само набързо чуем сирането. Окей, вече минахме. И хора, нека да отиваме към следващия паркур. Нека да видим кой е той. Да, ето го. Този паркур. Сега този ще пробваме. Нека да го видим.
по-различен от другия. Това вече съм играл. Това, нека се да пробваме. О, това се коиши. Опа. Не, но хора. О, това е като кейборд. Не. Хора, да, знаете, аз съм... вижте колко са тъпите с хора, че даже не спират. Да, значи много странно. Едните говорят, другия слабната с игране, едните говорят някакви неща, другия говори, че е слаб, другия печели 150 парички. Никакъв е то скуиш, бе. Какъв е то скуиш, човек? Окей, тази игра не бих правил видео на нея. Не е толкова готина. Другата игра е по-готина. Да бъда честен. Повече ми хареса другата. Хора, много мрази като падам. Обстигнахме тук? О, хора за малко. Ало. Добре, хора, това е невъзможно да се мине. What? Що ме върна тук, бе? Да, защото те го бях минал. Йопа. Това за все едно покажете на тези, да получите пратка. Това има звук. Хора, ако не знаете, тези хора, дето го говорят тук, те по принцип, ето тук хора, вижте, горе в левия ъгъл, горе има Roblox, нали, за изливане, коментари и по коментари има едно при мене зачеркнато микрофонче, оттам като го цъкнем и оттам се говори. Вот катери ли са по това? По това са катери явно. И ми хора, това беше всичко от мене. Чао!